Natürlich, dass die meine Kraft. Ja, Dicker, hast du Minecraft? Proto? Второй эпизод. Да, я куда зеленый! Дика, искам да покажа един коментар, който абсолютно съм съгласен. Ето този. Така, не го вижте. Не, така. Аз съм напълно съгласен. Къде? Къде в GTA San Andreas? Как можеш там да береш Коблестон? Не можеш. Там даже и гъсти не мога да береш. Ето сега ще ви показа един пример. Това може ли да го правите в GTA San Andreas, а? Вижте, гледайте. И гледайте. Това може ли го направите в GTA San Andreas? Не може. И какво хвалят аз? Там Battlefield 4, 3, 5, 6, работа бе, гледайте. Какво хвали тебе? Там всичко може да се цупи, ама там може ли береш Коблестон? И да строиш къщи, не може. Бати тъпата игра, дислайк. Всички игри, дислайк. Майнкрафт само, да живее. Те да са игри там. Те там само някакви нолайфари играят. Тук, вижте, тук има живот. Крави и други прости. Сега в този епизод на най-якото заляване ще бъдем... Коблестон! Сега посъбрах малко Коблестон и сега ще направим Коблестон кирка! Сега, като си направихме Коблестон кирката, ще отида да бъра бамбук. Някакви хора се чуват, защото кацвах толкова време в Майнкрафт, защото за рождения ми ден мама ми направи изненада, заключи ми в мазето и там стоях няколко седмици и беше... Това ми беше подаръка за рождения ден. И така, сега позабрах бамбук и ще нахрани кравите с бамбук. Ядеш ли бамбук? Не яде бамбук. Сега с този бамбук ще направим даци хартия. Хартия. Ще направим кокаин. Ай, искам да кажа захар. Ето вижте, захар. Аз обичам да смъркам захар. И да, хора. Сега ще отидем да... Ей, защо бъдеш, бе? Избирай, Робса. Не, бе, моля, не, не.